Хора, здравейте! Нека да опаковаме една поръчка. Значи, то си има... Вече сме купили такива пакети от Екон и вътре сме наслагали нинджа спинерите, които сте си поръчали. А за това спинера ето тук. Да сложим една картичка. Чакайте да намеря. Това са картичките. Ето. Топ картичката. Сега пишеме кой номер е. Да, пишеме 125 номер. Така. Ето. Сега слагаме при картичката. И пишеме кода на поръчката. И моля ви се, взимайте си поръчките, защото после трябва да ги връщаш. Моля ви, взимайте си поръчките. И така, кода на поръчката е... Кода на поръчката е записан. И сега трябва да пътува. Айде, чао!